Аз само така за сега, че малко ме е страх. Направи си тройката, не дей да правиш пеперуда още, защото мене се оплете с нея. Първо си смъкнеш по-ниско ръцете. Дай, 100% можеш още по-ниско. Лявото рамо много го вкарваш. Не знам как така... Трябва ти една витрина, човек, голяма, да се гледаш. Докато си научиш равнините. Сплит тайм пеперуда. Хи-хи. Не знам аз. Добре. Чакай. Как да го спра? По същия начин? Да.